Казвам ужас. Говорейки на тема Ел Салвадор, искам да пусна ето този клип, в който виждаме. Yesterday you Yesterday you said that you use your phone to pay your light bill and your electric bill in Bitcoin. Can you show me how it works? Значи този човек си плаща сметката чрез Lightning Network. Cuando necesito pagar mi recibo. И вика, ето, кога трябва да получа, трябва да платя сметката, трябвало да направи снимка на сметката, което за мен е много странно, защо така работи. Тези са хора, не са ли чували за апликации, където просто има Pay the Bill бутон, не знам както иде. Да, трябва да направи снимка на апликацията и след това and I pay him his username. Не можах да разбера какво става, но няма значение. Нещо с апликация е недомислена или не знам какво правят, но няма значение. Въпросът е, че в момента чрез Lightning Network в Сатошита той човек си плаща сметката. И е платена. Готова е. И той го пита преди това обаче колко време ти отнимаш да направиш същата работа. И той вика, трябваше да един час да прекарам на автобус и след което да чакам на опашката още един час, така че около 3 часа, нали? Час на отиване, час там, час на връщане, за да си плати сметката. И сега аз знам, че идва въпроса. Тези хора за онлайн банкиране не са ли чували? За кой ме тъпия биткоин, като има онлайн банкиране? Обаче просто забравяме, буквално, просто забравяме, че живеем в Република България, която не е чак толкова изостанала държава. Просто Европейския съюз сме най-бедните, но в света не сме. И го коментирахме това нещо. В тая държава, забравих какъв беше процента там, 50, над 50 беше, 60-70, колкото беше там процента от хората, нямат банкова сметка. А огромен процент от хората, пак забравих какъв беше, 30 или 40, 50, 60, 70%, колкото беше там, нямат документи. Това е бедна държава. И знаете как някои хора казват, о, той биткоин е само за богатите, той е много скъп, аз не мога да си купя един биткоин. Един биткоин струва 30 000 долара в момента, в левове това са 50 000 човек. Аз тук я взема 50 000 и си купя един биткоин. Ако искам 10 биткоина, как да намеря половин милион? Абе, ей! Един биткоин са делен 100 милиона сатоща. Той човек няма онлайн банкиране. Той човек няма банкова сметка. Но знаете ли какво има? Телефон. Използвайки телефона си, сваля една безплатна апликация и вече може да приема сатоща. Веднъж като има сатоща, може да ги изпраща тия сатоща. И да се плати сметката. Та, заради това банките там не оперират. Те имат нужда от документи, разбирате ли? Няма как да ти направят банкова сметка, без да знаят точно кой си ти. Как ще легитимизират после? А благодарение на криптографията, благодарение на блокчейна, благодарение на Lightning Network, днес не е нужно да те проверяваме кой си ти. Че ти просто трябва да имаш private key. Той ти е легитимизацията. А private key ти можеш да генерираш до безкрай. И много харесвам това, че му спестява 3 часа. Хората в развитите държави не могат дори да си представят каква болка е да трябва да ходиш, ако нямаш банков акаунт, който да контролираш своя телефон. Това е истинска стойност. Ей така, знам, някои хора казват, ма криптовалутите каква стойност носят? Никаква стойност не носят. Пълни глупости, липса на образование, носа изняма, пълни тапанари, които ги мързи ги, прочели там едно заглавие, някоя статия, не прочели даже статията, не са образовани. Аз хиляди часове съм прекарал, някои хора нищо не разбират, плямпат, някакъв ужас. Какъв проблем решава? Някакъв човек с климатика ми е горе, живееш климатик, имаш интернет, имаш телевизор, е така, голям, 50-инча плазма човек има вкъщи, гледа там телевизия по цял ден, гледа мачове и казва, биткоина той, какъв проблем решава? Абе, ей! Много се дразна, че просто забравяме.
На нас никакъв проблем не ни решава, защото ние проблеми нямаме. Бойко не управлява вече от 20 години. Аз няма се очуда, ако не знам Бойко какви деца има, ама сина му, ако стане следващия премиер. Няма се очуда, наистина. Първо ще стане пожарникар, после ще стане кмет и след това ще стане премиер. Не бих се очудил. Ма защо не бих се очудил? Тъни проблеми нямаме. Ние искаме просто по-богати да бъдем, и така, без да сме заслужили, без да сме учили, без да сме трупали кариера, е така, просто пари искаме, бари да ни паднат, ламбота, поршета, това искаме, това е нашия проблем. Ми, значи биткоина не е за нас, доги коин е за нас, това не е финансовет. Но биткоина решава реален проблем на реални хора. Президента на Ел Салвадор заявява, че всеки един човек, който се регистрира, всеки един гражданин, който се регистрира за тяхната апликация, ще получи $30 напълно безплатно във вид на биткоин. Това какво означава? От там си, от Ел Салвадор си, жител си, живееш там, сваляш апликацията и тя ти е пре такова... заредена с $30 в биткоин. Апликацията, освен това, ще работи навсякъде, където имаш обхват. Нали, има близко телевизионна, не телевизионна, такава телефонна кула, не знам как се казват, на операторите. И няма да има нужда, дори да имаш план за интернет, за да използваш апликацията. Доброто, Красен. Нали знаете как от различните такова, от различните оператори дават, примерно казват ти Facebook апликацията не ти хаби от мегабайтите, нали? Или пък YouTube, примерно, или Netflix, или не знам с какво. Също Netflix толкова много трафик може скъбиш, че много ще набутат, няма че Facebook е обикновено рекламата, нали? Facebook ще е безплатен. Та идеята е следната. И, при тях, отново, натъртвам просто, че съм много бедна държава, защото е така, натъртвам го и е важно това нещо да си има в перспектива. Защото много се дрънкат някой хай, но той биткоин е много скъп, стана вече, той е само за богатите. Пълни глупости. Ако биткоин беше само за богатите, той за никой не е, значи. Биткоин така трябва да работи, че всеки да може да го ползва. Ако не може всеки да го ползва, то биткоин не работи. И аз ще си продам биткоините. Ще си купя нано там или ще си купя не знам какво, нещо друго. Да. Cardano P-Network. P-Network ще я цъкам всеки ден. Майн. Чия. Ще си купя хардиско, я купя чия и чия ще я ползвам. Да. Не всеки има платен такова, мобилен интернет да ползва на телефона си в тази бедна държава. И заради това, това, което ще направи от правителството, е всеки един човек безплатно да има достъп до интернет, когато ползва тази апликация. За всичко друго вече, Facebook, Google, не знам с какво, трябва да си платиш, трябва да имаш план. Но конкретно тази апликация, като я отвориш, когато тя направи request през оператора, аджаба искам сега да направя една транзакция, ще ти мине реквеста през интернет. Ей, така се прави адопция. Даваш малък стимул на хората, като им дадеш $30 безплатно, което не са много пари. Виждаме човека, вместо да хаби 3 часа от живота за да си плати сметките, в момента ги плаща на момента онлайн. И отново повтарям, защо? Защо до сега не е можел? Защото този човек може да няма документи? Защото този човек няма банкова сметка? 70% от хората там нямат банкови сметки, разбирате ли? А ние привилегированите българчета казваме, биткоина не решава никакъв проблем. Що? Що аз имам онлайн банкиране? Ужас! Разликата между нас и Ел Салвадор е, че в Ел Салвадор хората имат реален проблем, който им решава биткоина. Ние тук, и нямат пари, хората са бедни. Ние тук сме сравнително по-богата нация на фона на тях, въпреки сме най-бедната държава в Европейския съюз, и имаме възможността да заделим колкото можем, 5-10% от спестяванията, да ги сложим в една много високорискова инвестиция, това не е финансов съвет, примерно биткоин,
Защото имаме някакъв капитал, все някакъв капитал. Може имаме възможността да инвестираме. И проблема обаче, отново натъртвам, защото това е реалността и много задразна тази реалност. Реалността е, че много хора имат спестени 5000 лева. И искат с 5000 лева да изкарат 1 милион. И после казва той този биткоин, той да удари 300к. Аз по моите 5000 ще правя само 50 хиляди. Аве, боли ме главата, като чувам такива хора. Само щял по 10 да направи. Holy shit! И гати казината. Билечета да се купува такива хора, това е.